Здравейте, приятели! Играя танки. Извинете, ако ми лаги много, но къмпа ми е слаб. Все доста. Обичате какво ще правим? Ще бием хора. Какво друго да се прави. Но този му взимам крафа и му убива. То сигурно се подобри оръжието. И сега падат в далечината 30 диаманта, но не мога да ги взема. Тук да му цапва аз ще ги затикам насам. Не. Те стой. Някой дойде, го биш. Значи ако ми е малък екран или го движа, да снимам с телефон. Ехе. То с моят отбор ли беше? То съм била ма разкърши. Ама не мога да намеря в другия отбор хора. Защо така? Искам да ги килвам. Искам кил. Дъста на улица. Мале къде ти? Дръжте на улица. Аз съм щаб сержант. Още малко не остава. Съм генерал. Ой, това беше другите. Противника ви отбор. Ари, дагай. Даш като талент. Аз ще настигна, нали да знаеш. Тъпа скала. Тъплак. Точно отби жертвата. Сега ще ползва си направо. Точно уби. Направо нямам що да игра. Поличката. Ох, ти мога го прескоча и... Не мога обаче. Не мога го прескоча. Сега ми изкушвам, минавам друг сервер. Може да ми се чува ръкането на клавиатурата или шуми компютъра. Някога много гадно шуми, понякога добре шуми. Не да шуми, да я по-добре шуми. Къде добре да шуми, като не ди шуми. Аз го чувам, а вие не можете да го чуете. И това аз не съм за Бога или моят приятел. Аз казвам като него между другото. Случайно. Ще се направи един сървър. Какво напрежение. Напреженията ще бъдат. Ай.
Да ги намалим на 50. Ей, 60, айде. Това е при себе. Събивачка. Ким ще бъдат 36 слайди. F53 забивачка. Давайте. Айде ги останьте. Знам ги смъкна, май. Не мога. Смъкна. Анто ще бъде доста. 100 минути. 1 час вече. Оп. 20 минути напред. Не. И да пусна си прибрако. Да пусна всичко. Да си пада както иска. И създай. Ето го моят сервер. И забравя си с минути. Няма да игра с него. Това няма никой. Няма влезе никой. То се знае. Това винаги прави сервер. Той им прави един сервер наречен Team. Никой не спазва правилата. Сложа съм, що ме Team, са приятели. И ако се чудите, съм играл на Иран, мразя Иран. Добре. Мразя Иран да игра. Чудите кой е Иран, 2 мача и Китай. Аре, влезай. Ще да игра тук. Или мои приятели? Не. Имам 2 приятели уговорени да влезем в първия сервер, но те ме беше заед първия. Не съм гледал. Много малко диаманти. 600 диаманта, без 5 диаманта. Значи са на 395. Космос! Обичаме тази арена. Флагове! Мразя флагове. Мразя ги, казах. И не се вижда в сянката. Търси ми го. Но не падна. Паднеш ли от тук, умираш. Не, че умираш, ама да паднеш, не смея. Спарта! Ой. Диаманти. Само унищожение. 7, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и бум! Танка ни гръмна. И так му изсехна флаг. Но нищо не знам. Къде е нашия флаг, братлета? Джонимо! Видях ли? Спарта и се прибив. Като кълка ручка. Катълница съм. Спарта, завъртане и... Връщаме флага. Шевамта. Аре.
Аха, да го и аз падна. Аз трябва да хилна. Има просто изстрелче от една най-слабото оръжие в танки и съм мъртъв, брат. Мъртъв. Знаете ли какво значи мъртъв? И мъртъв, и мъртъв. Значи макилват. Вау, дал. А ти що биш, мой приятел, бе? Що го биш, бе? Що го биш? Ма ти? Че си лош. Не влага. Сложи го. Супер. Сложи го.